Карабоаз. Защитената зона Карабоаз, която се простира на площ от 137 квадратни километра, включва пясъчни дюни и алувиални утайки и е най-голямата заливна тераса по река Дунав в България. За съжаление, повечето от дюните са изорани и култивирани, а специфичната флора е била унищожена поради земеделски дейности, урбанизация или незаконни екстракции на пясък. Също така и стадата, които са пасли в тази област, допринасят за деградацията на района. Редките и защитени видове са Centaurea arenaria, Allium angulosum, Tragopogon, ендемичен за басейна на река Дунав. С цел опазване на природните местообитания и защитени видове, риби и земноводни, районът Карабоаз е включен в програмата на Европейската екологична мрежа Натура 2000 България. Проект – разработване и промоциране на съвместен природно-туристически продукт – маршрут, защитено природно наследство на територията на трансграничния регион Румъния-България, е съфинансиран от Европейския съюз чрез Европейския фонд за регионално развитие по програма Интеррег 5А – Румъния-България.